Здравейте! Днес ще ви представим един много интересен продукт, а именно светкавицата на Fotix Mitros. Fotix са отдавна познати на нашия пазар с множество аксесуари, свързани с фотографията, като дистанционни спусъци, радиосинхронизатори за светкавици, сенници и най-различни други интересни аксесуари. Fotix наскоро представиха своята първа светкавица, а именно светкавицата Mitros. Както виждаме, тя е от високия клас светкавици и е пряк конкурент на светкавиците от високия клас на Canon и Nikon 600X и SB910. Да кажем няколко думи за нейните функции и възможности. Светкавицата на Fotix поддържа множество режими на работа, сред които са TTL, ръчен режим, мултифлаш режим, както и wireless и optical slave режим. Водещото число е 58 и рефлектори покрива фокусно разстояние от 24 до 105 мм. Една от най-добрите и екстри спрямо конкурентните са поддръжката на високоскоростна синхронизация. Сред настройките има множество потребителски функции, с които може да определяте нейното поведение, като например колко време да стои в слейв режим, дали да издава звук при зареждане на кондензатора, настройки на моделиращата светлина, т.е. кога да се излъчва тя, при натискане на DOF Preview бутона на апарата или при натискане на тест бутона на светкавицата, както и финна настройка на TTL режима. Сред плюсовете на светкавицата са качествената изработка, възможността да работи с външно захранване, както и индикатора за батерията и високата й мощност. И за да видите как работи новия Fotix Mitros в реални условия, гледайте в следващото видео.